в Планинската спасителна служба в България има група за спасяване с кучета. Планинска спасителна служба към Българския червен кръст. Групата наброява 22-23 кучета, като половината от тях са оперативни. Тоест подготвени, обучени, готови да работят на терен. А другата половина е в процес на обучение. Кучетата са разположени в различни планински отряди от спасителната служба по планинските райони. Конкретно в Банско, в района на Банско, Разлог и Добринище, тук имаме 9 кучета и водачи. Нали, става въпрос за оперативна двойка водач-куче. Преди да тръгнем да избираме кученце от кучилото, първо трябва да проследиме самото родословие на това кученце и най-вече работните качества на родителите. Как са се справили те при различни дисциплини и дали техните възможности са удачни да ги използваме при работата в планината. А вече когато намериме такова кучило с адекватни за нас кученца, си има тестове и механизми за подбор на конкретния екземпляр, който ще ни върши най-добра работа, защото както и кучетата като при хората, те също имат характери, имат си начин на мислене и ние искаме да подбереме най-работливите от тях. Групата за спасяване с кучета към Планинската спасителна служба работиме основно в три направления, обучаваме кучетата. Първо и доказано във времето е работа при лавинни нещастия, т.е. на търсене на затрупани хора от снежни лавини. Второто, което е търсене на изгубени хора в планината. И третото направление е бедствия, аварии, катастрофи или по така, грубо казано, търсене на затрупани хора под развалини след земетресение и други природни бедствия. Когато едно куче достигне неработоспособна възраст или се разболее по някакъв начин, кучетата са като хората, то остава да живее при водача и службата се грижи за него, докато не умре. Тоест ние не оставяме кучетата на произвола и да... Понеже едно от основните неща е, когато се взима куче, то трябва да стане част от семейството. Кучето не е някаква вещ, да речем едно яке, когато завали сняг и излизаш навънка, вадиш го от гардероба, обличаш го, прибираш се, оставаш го в гардероба. Кучето не е вещ, то е живо същество и то изисква ежедневни грижи. Сега технологиите напреднаха, значи тези хората, които ходят в планината, сноубордисти, скиори, имат така наречените пипсове. Това не е омаловажава ли кучето като спасител и като... Въобще то и кучето намесва ли се в тези нови технологии, които имат при спасяване на хора? Нужно ли е кучето? Разбира се, че е нужно кучето. То е доказано във времето. Вие визирате новите технологии, при които се навлязоха вече и се използват много при лавинните нещастия. Това е така. Те много спомагат за предотвратяване и за бързо откриване при евентуален инцидент. Но за съжаление много често има случаи на пострадали, които не използват тези технологии. Тогава кучето е много, много ценен помощник. Но при земетресения хората става внезапно и хората нямат такива, така че кучето там помага и най-много. И при земетресение, и при търсене на изгубен, кучето помага много, понеже там тези технологии не работят. А какво е кучето за планинския спасител? Кучето за планинския спасител е част от семейството преди всичко. Всички вкъщи обичат кучето и ако семейството не приеме кучето, това не е просто... Няма да стане работата. Така че кучето е приятел, част от семейството и чак след това е помощник и спасител.